добре дошли в Дубай. 120 лева за една снимка. Аз съм на седмото небе, разбирате ли? Имаше свободни места чак на 20 февруари. И ни се разсърдиха другите туристи. Успяхме да излезнем без да ни глобят. Това е опашка за ескалатора, за да излезнеш от мола. Около 250 лева. Това е сладолеца с камилско мляко. Сега сме в пустинята. Още нещо супер страшно. Аз трепера, разбирате ли? Никлите, камера, често. И сафари. Безплатно. Ще кафе. Не. Айде на безплатния чай. На безплатната вода да го чета. Дадоха ни сим карти. Добре дошли в Дубай. Хванахме си такси от такси лайна пред летището. Иначе е там отгоре минава метрото. Така че може и с метро да се движите. Всички казват, че било много удобно метрото в Дубай, че спирало навсякъде. Оставихме си сега багажите в една офис сграда и отиваме към мола да хапнем брънч и после ще ходим сигурно до Бурдж Халифа и в 3 часа ни е настаняването. В 3 часа ще се върнем тук да си вземем багажа и да ходим към апартамента. Запазихме си Airbnb, после ще го видите. Ето го това заведение, в което ще хапваме. Вижте какви готини масички. Вижте колко е сладко, не мога просто. Поръчахме си кафета и ядене. Цените са като навсякъде, като в Барселона, като в Ница, като в Париж, като навсякъде. Не е по-скъпо от там. Не знам защо всички казват колко е скъпо от Дубай. Това е по-скъпо от България, естествено, ама не знам. Вижте, това е круасан с сирене. Огромен. Този круасан струва 15 лева. Което е 7 евро. Да, което си е напълно нормално. Да. Как е круасан? Това е някаква питка. Круасан с яйца бъркани и бекон. А това е омлет. Малко е гурме омлет. Сравнено с круасана особено, ама... Вкусен ли? Добре. Браво. Ние се наядохме и сега се разхождаме в мола. Купихме си билети за Бурдж Халифа. Имаше свободни чак от 1:30. Сега е 10. Аз не очаквах, че няма да има. Беше малко изненада, ама нищо, сега ще убиваме тук време. Какво за Бога е това? Това според вас истински човек е. Залагайте в коментарите. Ето ги тези известни фонтани, които всички ги снимат в мола. Вече часът е 12. Ама точно 12 си е часа. Да, часът е 12, ние имаме от 1:30 билети за Бурдж Халифа. Все още сме в мола, все още обикаляме. То този мол няма как да се обиколи, просто е невъзможно. Може би една седмица, ако седиш тук само в мола и не излизаш никъде другаде, ще го обиколиш, ама друг вариант няма. Иначе MacBook, който в България е 2100 лева, тук е 1400. И аз не мога да реша дали го искам или не го искам. Абе, не е лесно. И така продължаваме да обикаляме в мола. Малко ще ходим навънка, малко до фонтаните, да ги видим и после отиваме към Бурдж Халифа. Няма край, слабе. Излезнахме от мола сега и вижте каква гледка имаме. Върнахме се отново в мола и сега се редиме на опашка за
Бурж Калифа да се качиме горе на 124-я етаж. Влезнахме сега. Ето там снимат. Те на зелен екран, реално, не е нищо особено. И ти дават едно такова талонче, после да сканираш и да си видиш снимките. И сега се качваме. Още не се качваме, дай сега ще видим колко опашка ще има за асансьора. Сега ще викаме Бурж Калифа, само левски. Ама ще се качиме скоро. Тук ни разказват историята. Видяхме преди малко, че е започната 2004-та, завършена 2009-та. 160 етажа. Ето я и опашката. Опашката върви супер бързо. Чакаме асансьора. Качваме се. 77 секунди. Вижте количките, те са като детски играчки. Ей, там бяхме преди малко. А сега сме въздуха. Тук където имитират чупене на стъкла. Или не е тук? А не е тук, ето там се чупат стъкла. Усещаш ли нещо? Не. Смисъл някакъв адреналин, нещо? Нещо, ама и сега като се пухна. Защото аз нищо общо. Се пухне, ти не как? Не, въобще. Чудя се дали да не се пухне и такава чаша. Много е голяма, 500 мл, обаче много готина. Аз не че ги събирам, ама все така се получава, че от насякъде си взимам чаша. От Барселона, от Париж съм си взимала. Слизаме сега до 124-я етаж. Снимаха ни на 560 места, на по 560 снимки. Да. И сега питахме колко струва една снимка. 250 дирхама, което е български лева, 120 лева. 120 лева за една снимка. 300, от 350 почти. Една снимка беше 250 дирхама, което е 120 лева. Една снимка, 120 лева. А ние се спазарихме 55 снимки за 100 лева. Кой ще учител? А то всъщност къде е това село? Не виждам много така. Слизаме сега за наобратно дизайн. О, всичко е премерено, измерено. Бурж Калифа се строи в момент. Остават още 2 часа докато се построи. Ох, гледайте колко е уникално. Вау. Отиваме сега да си вземем багажа и отиваме да се настаняваме. Готово ни е апартаментчето. Трябваше в 3 часа, ама те към 1:30 някъде го бяха оправили. И сега отиваме. Айде! Ма те тука с десен ван ли са? Не, бе, ти от друг страна трябва да се качиш. Е, защо ми отвори? Абе, нещо не става правя. Най-накрая намерихме хотела. Сега сме на рецепция. И чакаме. Ето тук се влиза и тук е рецепцията. Сградата за сега изглежда много добре. Сега сме в асансьора. Вижте, сградата има 66 етажа. Ние за жалост не сме на високата. Извинете за грешката, 69 етажа. Are you ready? Айде, моментът на истината. Е, ба, това е апартамент, бро. Ее. Тук може си готвим. Тук ще ми готвим. Хайде да видим гледката. Гледката е топа. Погледни. Ето я Бурж. Погледни за какво става. Госпожа Калифа. Погледни за какво става правила. Айде. А това е мола. Вау, много яко. Ето я тераската. Ето ми и мен. Тук ще си седиме, ще си гледаме. Шиша, иска шиша. Но и шиша вкъщи е малко трудно. Сега ще ви покажа и другите стаи. Ето я банята. О, много е симпатична. И вана имаме даже. Ау, много яко. Тук е много бързо. Ето я и спалнята. Вау.
Леле! Само 5 нощувки ще седиме тука. Само 5! И тука си имаме тераса. Тя е същата, май. Уау, жестоко! Ето тука си лежиш на леглата и си гледаш Бурж Калифа. Само вижте за какво става въпрос. Аз съм на седмото небе, разбирате ли? Уау, уау, уау! Вижте басейна, вижте гледката, фонтаните. Уау! Ние след басейна се изкъпахме и сега излизаме някъде на вечеря. Седнахме тук на едно ресторанче до фонтаните. Гледката е топ. Мен много ме мъчи, че тук почти навсякъде коктейлите са само безалкохолни. Аз си поръчах, нали както ви казах, тук всичките коктейли са безалкохолни. Това е Passion Fruit Cooler. Има Fresh Passion Fruit и лимонов сок. Мисля, то даже е здравословно и е уникално 10/10. Поръчах си и лазания, обаче съм много гладна и забравих да я снимам преди да я нарежа. Тук сме се наредили при мазалото. И чакаме след една минута, трябва да почнем от фонтаните на фона на Бурж Калифа да ги гледаме. Сега гледаме лазерно шоу. Тук седнахме на едно заведение с нарилета и гледаме. Много яко. Вау! Здравейте от ден 2! Така се събуждаме. Вече се събудихме отдавна, както виждате. Аз съм се нагримирала. Сега отиваме на брънч. И после ще ходим на Палм Джумейра. После ще се върнем тук да си направим един плащ на басейна, понеже днес го дава 29 градуса. Ние мислехме да ходим на Aura Sky Pool, ако сте го чували. Ето тук ще ви оставя снимка да го видите за какво става въпрос. Но за съжаление имаше свободни места чак на 20 февруари. А ние днес сме 26 януари, така че ако идвате да си запазите от по-рано. Седнахме тук на брънч, ето тук някъде горе нашата тераса, ние седнахме отдолу. Това заведение си го бях записала още от Костин Брод да го посетим за брънч. И вчера просто видях, че ни е тук до хотела и направо седнахме сега. Блубери смути. Хайде, тест. Стои по традиция един на кайбол. Традиция. Е, всеки път си го поръчваш. Много гъсно се гледа. Не ти харесва? Много е твърдо. Заведението е Хамстед Бейкъри. Точно срещу Бърш и Мола. Те и моята закуска. Круасан с бъркани яйца, домати, сирене, маслини и отстрани бекон. Закусвахме се, хванахме си едно такси и сега отиваме до Палм Джумейра. Слезнахме от таксито и той ни остави тук пред хотела. Взехме си билети за 160 дирхама, понеже имаме Айсик карта и тя има отстъпка. Иначе е 200 дирхама за двамата. Сега се и чакаме тук на опашка реда. Бяхме на опашката за около 10 минути. Снимаха ни тук пак на зелен екран и вижте входа. Рибки! Ме през тунела с рибките и сега дойдохме на истинската опашка за асансьора. Може да снимаш тук в тясно. Сега ще ни разказват. 7 million tons of rock was used as the foundations. 120 million tons of sand was brought from the ocean to build the 17 fronds in the shape of a palm. Ние се поснимахме тук малко на гледката и ни се разсърдиха другите туристи, понеже сме се снимали цели 5 минути, представяте ли си? И ни казаха enjoy your holiday и тръгнаха е. Като вие сте го резервирали случайно, и ако искат да се сърдат, кой как се уреди сега? Вижте, от тук се вижда Бурж Калифа в далечината. Ето я. А вижте тук всички къщи долу. Има двор с басейн. Не е много голям двор, не?
Не имат басейн и плаж. Ей, това е живот. И седнахме ето тук. Тук има едно тъмнение, дето предлагат много вкусни неща, но аз тук ще се наяда ти много. Иначе ми се искаше. Предлагат и сладолет, вижте фунилките колко са готини, но аз избрах обикновената, защото ще ми стане много сладко. Палачинки, гофрети също и гофрети, ягоди с шоколад също. 25 лева. Ето ми го сладолетчето, сега ще ходя да си го фотографирам на глед. Си от тук снимки, този път не сме се пазарили, но този път не беше чак толкова скъпо. Взехме си за 100 лева. Един е такъв албум и вътре имаме снимка. И си взехме също и другото е опаковано, не мога да ви го покажа, но едно такова стъклено снимката и такива топчета, като го обръщаш се движат във вода. А тук ще кажа, това е такава химикалка. Топе! Ако имах място в багажа, трябва да си изкупа всичките чаши, които предлагат тук. Това е египтянско на арабско. Арабско. Е, грекиевски са готини. Много са яки суванирите. Е, тая камилка е много готина. Колко ли кешата с хуба? Тук трябва да пише. 290 дирхам. 150 лева за тази камила. Идохме сега с такси до Атлантис хотел. Просто да се разходим, няма да влизаме вътре и наоколо да разгледаме. Вижте колко е красиво. Има много голяма градина. Дойдохме тук на плажа на хотела. Малко нелегално, да. Просто охраната не ни видя, ние се направихме на ударени. И сега сме на плаж. Само дет нямаме бански. Здравейте отново! Така, ние последно бяхме на Атлантис да Палм, след това... Нелегално. Да, нелегално. Успяхме да излезнем без да ни губят, така че всичко е наред. След това се прибрахме в хотела и седяхме горе на басейна. Сега се оправихме, хапваме набързо и отиваме към Skyview в обсерваторията. Там ще се пускаме по една остъклена парзалка и ще ви снимам от там. Купихме си билети онлайн, тук ни ги дадоха сега на хартия и влизаме. Да, трябва да минете да ги дадат на хартия. Да, дори да сте си ги купили онлайн, трябва да отидете да се наредите и да ви ги дадат на хартия. Едния асансьор. Този път отиваме на 53-я етаж. И чакахме отново на опашка за пореден път. Това е нормално, не? Ама тук е смешното, че се чака на опашка винаги за асансьор. Е, тук вече си се усеща някакъв адреналин, не като да ходиш по екрани. Тук е уникално, вижте. Това е опашката за парзалката. Това е най-голямата опашка за сега. Ще се редиме час и 10 минути някъде и сме почти ни е дошъл реда. Края ни дойде реда, тук след двама човека. А вижте клетка. Ние се парзунахме по парзалката два пъти, ето тук ще ви сложа клипче. Общо взето чакаш 2 часа, за да се пуснеш 3 секунди, като се пускаш един път безплатно, за втория път си плащаш 25 лева беше за двамата, 50 дирхама, т.е. 25 дирхама на човек. Но ние отидохме в 6 часа, за да хванем залеза, не го хванахме, но тогава имаше 500 000 човека, а сега, когато си тръгнахме оттам в 8 часа, нямаше никой, имаше 5 човека на кръст. Така че, ако искате да видите залеза, отидете в 4:30. Ако не ви е зор за залеза, ходете в 8, защото тогава няма никой, няма да чакате на никакви опашки. Иначе билета струваше около 80 лева на човек. Сега се връщаме тук до Бурдж Халифа. Това е опашка за ескалатор, за да излезнеш от мола. Това е направо. Добро утро от ден 3. Сега се включвам от колата, която ще ни закара до Абу Даби. Взехме си платен тур от Airbnb. Беше 250 лева за двамата ни, нещо подобно. А иначе да си хванеш такси до там е повече.
Май, трябваше да сме с още хора в колата, но сме само двамата, защото другите са се отказали, така че все едно сме си бутнали тъсти. Там дават, ето тук ще ви сложа снимка, откъде съм го запазила. Там дават женски дрехи, понеже нали с нормални дрехи не пускат Grand Mosque. Дават женски, обаче мъжки не дават. И той ще трябва да си купи. Този шофьор каза, че има, но не знае дали ще му останат. Така че сега отиваме на там и ще се включа от там. Обличат ти. Влезнахме в аз много не ми харесва това по принцип, ама... Нали? Ако има някой шал вътре, ще си купа, обаче не знам дали ще има, понеже ние минахме магазините вече. Има, има. Магазините са като влезнеш, има много магазини. То направо си е като мол. И имаме един час да обиколим, да ходим да ни връща с кола. И после си букнахме с него и сафари. Ние си бяхме букнали за утре сафари. А, с друга фирма, обаче той ни спазари, убеди ни така, да отидем с него. Ние се навихме, защото е готин. Кенселнахме друга. Сме тук един час, после отиваме до хотела да се преоблечеме и после отиваме на сафари. Влезнахме в двора, не влезме ли вътре още. Готин е. Ето го килима. Ето това е най-големият килим. Той никъде не е рязан, така си е шит. Ами мисля, че това е цялото нещо. Не, въобще е лав. Ти тук идваш просто да се снимаш отвън. Е, да. Ето аз за това съм дошла да снимам. Вътре има просто една зала, един килим и една лампа. И дори не можеш да стъпнеш на килима, той е заграден. Просто виждаш килима и си тръгваш. Това е. Но отвънка е много красиво. Това е сладолеца с камилско мляко. Приключихме с Grand Mosque и сега сме тук и пробваме някакви работи тук. Това е много добро. Много добро. Много е вкусно. Магазина Orient Delight. Има всякакви неща сладки. Ето хурми и някакви работи. Много яко, много. А, ние се прибрахме към 12 часа от Абу Даби. Наядохме се, починахме малко и в 2 часа ни взеха за сафари и сега сме в пустинята. Сега ще караме АТВ-та, ще се качим на камили, после имаме барбекю динър. По принцип бяхме планирали сафарито за утре, ама промениха се планове. Е, много исках такова, много исках точно такъв цвят. Много е яко. Искахме да караме всеки по едно, ама сега като се замислим, има хора, които карат едно-двамата. Ще питаме дали може да караме едно-двамата, ние ще вече платихме две, ако могат да ни върнат парите за едното, ако не ще караме в хотел. Платихме си две АТВ-та, тръгнахме и аз много ме хвана страх и се отказах. И сега сме платили две АТВ-та, но сме карали едно опита, но няма значение. Пак беше готино, беше страшно, много страшно. Съм си ревящо бебе, ме е страх от всичко. Сега скачихме в джипа и отиваме на оффроуд. Отиваме там. На залеза. Станаха много яки. Е, тук ще ви ги покажа. Даже гайда ни ме снима сигурно 1 милион пъти и иска да ги качи в инстаграма. Пускаме с сандборд.
още нещо супер страшно, не знам как ще го издържа. Дано да оживеем и тук. Мен много ме страха. Вижте колко е красиво. Тук е уникално. Но ако можеш да си караме спокойно, а не така се едно ще умираме. Браво! Anybody want to try sitting? Sitting? No, we're going down again. Give me that ball. Well done. Това е яко тук. Абе, жестоко е. Страшно е много, ама струва си. Чухме се в колата, цялата зав пясък. Беше много готино. Сега отиваме на къмпинга. Мисля, че ще яздим камили. И така. Сега спряхме да сменим колите. И вижте тук. А, мене ме е страх да не ме наплюят. Значи ето. Камили. Има много. Една там има още. Цунка. They are married. Защо ближат това нещо? Се закачваме на камилите, а тук има и едно конче. Здрасти! Hello! Hello, my friends! Аз трепера, разбирате ли трепера? Това беше най-страшното нещо за целия ден. Не знам кога. Не съм изпитвала толкова страшно нещо. Аз пищях. I'm the guy. Yes, this is Jamshi. The best guide. For the best experience. And the best photos. Yes. Отдолу ще ви сложа линк, откъде може да букнете с тях. Ако някога идвате на сафари, не се чудете, а буквайте от линка долу и търсете Jamshi. Hi guys. А, това е къмпинга. Отиваме в VIP зоната. Минахме сега, ние нямаме много време, имаме един час тук. А гайда ни каза да си вземем, понеже е на бюфет вечерята, каза ни да си вземем от всяко едно нещо, защото всичко било много вкусно. Айде. Храната. Между другото, не мирише вкусно, ама човека каза, че е вкусно, така че сигурно е вкусно. Аз малко прекалих, ама нали слушаме гайда. Ето месо. Тук има някакви салати, разядки, малко рис, тук има някаква паста и някаква друга разядка и това не знам какво е, това ни го сервираха. Вижте опашката за храна в нормалната зона. Реално ние какво сме потели да сме на VIP-а, нищо? Випа и няма никаква опашка. Просто гайда ни е много добър и вози сутринта до Абу Даби и си говорихме с него и той просто реши да ни заведе на VIP-а и да ни снима половин час. И тук ще ви сложа какви снимки и клипове ни е направил. От гайда, не съм ги правил аз. Да ви покажа от обувката ми какво ще излезе. Тръгваме си. Ние се прибрахме, тук сме си отново на Бурж. Сега ще си вземем от този туркиш айскрим и ще се разходим много и после ще се прибираме и ще си налим. Сафарито беше топ. Взехме си сладолед и лазерното шоу започна. Да ви покажа, днеска е петък. Да видите какво става. Уникалното нещо, да знаете. Три дни сме тук, трети ден си взимаме такова нещо. Аз за първ път виждам кокос. Airbnb-то ни, цени, самолетните билети ни изтруваха един от най-високите басейни в света. Направиха ни много яка фотосесия. 700 дирхама, 20 лева за двамата. Турция, по една баклавичка. Отиваме сега в Марокко. Corn dog. Mexican street food. Вижте я! Малко да се почувстваме в Тайланд. Много ми се реве. Ще гледаме залеза от ярд. Ама аз мога да го изрежа.